Уважаеми господин кмет, уважаеми заместник кметове, дами и господа кметове на населени места, кметски наместници, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми граждани, медии, на основание член 23, алинея 4, точка 1, член 25, точка 1 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и член 17, алинея 1, точка 1 от Правилника за организацията и дейността на Общински съвет Търговище, свиках и откривам това редовно заседание на Общинския съвет. На днешното заседание присъстват 30 общински съветници, съветът има кворум и може да взема решения. Уважаеми колеги, предлагам заседанието на Общинския съвет да се предава директно по общинската кабелна радиомрежа и излъчва онлайн в интернет сайта на Община Търговище. Моля да гласуваме това мое предложение. Режим на гласуване. Гласували общо 30 общински съветници, гласували за 29, против няма, въздържали се един, предложението се приема. Благодаря ви. Уважаеми колеги, представям на вашето внимание следния проект за дневен ред на днешното заседание. Първа точка. Промени за четвъртото тримесечие на 2018 година по бюджета на Община Търговище за 2018 година, докладва Валентин Велчев. Втора точка. Промени по бюджета на Община Търговище за 2019 година, докладва Валентин Велчев. Трета точка. Редовно заседание на Общото събрание на Асоциация по ВИК на обособената територия, обслужване от ВИК ООД град Търговище, насрочено за 12.03.2019 година, докладва Валентин Велчев. Четвърта точка. Продажба на общински недвижим имот, представляващ терен за търговски обект, комплекс с идентификатор 73626.508.446, УПИ-14 в квартал 9 по плана на град Търговище, квартал Запад 3, докладва Валентин Велчев. Пета точка. Продажба по член 35, алинея 1 от Закона за общинската собственост на общински поземлени имоти, находящи се в землището на град Търговище, докладва Валентин Велчев. Шеста точка. Отдаване под наем на част от имот, публична общинска собственост, на основание член 14, алинея 7 от Закона за общинската собственост, докладва Валентин Велчев. Седма точка. Отдаване под наем на част от имот, частна общинска собственост, на основание член 14, алинея 1 от Закона за общинската собственост, докладва Валентин Велчев. Осма точка. Издаване на разрешение за изработване на подробен устройствен план за поземлен имот с идентификатор номер 80741.39.75 в землището на село Черковно, община Търговище, докладва инженер Митко Панайотов. Девета точка. Изменение на ценоразпис за продажба на дървесина на отгорски територии и собственост на община Търговище през 2019 година, докладва Еминея Кубова. Десета точка. Предоставяне на земеделски земи на Общинска служба по земеделие за обезщетяване на собственик, чиято собственост не може да бъде възстановена, докладва Еминея Кубова. Единадесета точка. Отчет за изпълнение на програма за развитие на туризма на територията на Община Търговище през 2018 година и програма за развитие на туризма на територията на Община Търговище през 2019 година, докладва Еминея Кубова. 12-та точка. Доклад за управление на горските територии за 2018 година, докладва Еминея Кубова. 13-та точка. Приемане на годишна програма за развитие на читалищната дейност в Община Търговище за 2019 година, докладва Рая Матева. 14-та точка. Приемане на програма за развитие и насърчаване на физическото възпитание, спорта и спортно-туристическа дейност на територията на Община Търговище за 2019-2020 година, докладва Рая Матева. 15-та точка. Отчет за дейността на местната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетните и непълнолетните към община Търговище за 2018 година, докладва Рая Матева. 16-та точка. Утвърждаване на програма за мерките за стимулиране на деца и младежи с изявени дарби от община Търговище за 2019 година, докладва Хатиджа Алиева. Имате думата за промени и предложения по дневния ред. Заповядайте, господин Велчев. Госпожо председател, моля от дневния ред да отпадне точка 4, продажбата на общински недвижим имот в Търговище. Действително се оказа, че има голяма разлика в
оценката, пазарната оценка, и то от един и същ оценител. Две различни оценки са дадени през... Искам да изясним това обстоятелство и отново ще я вкараме докладната на следващата сесия. Благодаря ви, господин Велчев. Други предложения? Заповядайте, доктор Димитров. Благодаря, госпожо председател. Дами и господа общински съветници, предлагам на мястото на точка четвърта да влезе извънредна докладна за провеждане на общо събрание на съдружниците на ВИК ООД, град Търговище. И една допълнителна точка, ако може да вкараме от дневния ред, това е от точката за учредяване на безвъзмездно право на ползване върху имот частна общинска собственост. Благодаря ви, доктор Димитров. Имате ли други предложения? Не виждам. Колеги, предлагам да гласуваме направените предложения от доктор Димитров за включване на нови точки в дневния ред. Гласуваме новата докладна записка, предложена от доктор Димитров, провеждане на извънредно общо събрание на съдружниците на водоснабдяване и канализация ООД, град Търговище, тъй като беше оттеглена точка 4 от вносителя господин Велчев. Предлагам да влезе под номер 4, както предложи и доктор Димитров. Който е съгласен тази точка да влезе в дневния ред под номер 4, моля да гласува. Режим на гласуване. Гласували общо 30 общински съветници, гласували за 30, против и въздържали се няма. Предложението си приема. Благодаря ви. Колеги, сега гласуваме следващата докладна записка, предложена от доктор Димитров. Учредяване на безвъзмездно право на ползване върху имот частна общинска собственост, който е съгласен тази точка да влезе в дневния ред под номер 17. Моля да гласува. Режим на гласуване. Гласували общо 30 общински съветници, гласували за 30, против и въздържали се няма. Предложението се приема. Благодаря ви. Колеги, подлагам на гласуване целият дневен ред с направените допълнения. Който е съгласен с зачетения проект за дневен ред и направените предложения от доктор Димитров да станат дневен ред на днешното заседание, моля да гласува. Режим на гласуване. Гласували общо 30 общински съветници, гласували за 30, против и въздържали се няма. Предложеният дневен ред се приема. Благодаря ви. Преминаваме към работа по първа точка от дневния ред. Промени за четвърто тримесечие на 2018 година по бюджета на община Търговище за 2018 година. Вносител на докладната записка е господин Валентин Велчев, заместник-кмет на община Търговище. Заповядайте, господин Велчев, имате думата. Уважаема госпожо председател, уважаеми общински съветници, уважаеми господин кмет, колеги, с настоящата докладна предлагам да бъдат извършени следните промени по бюджета на община Търговище за четвъртото тримесечие на 2018. Няма да изреждам всичките, които са предложени в докладната. Това е от докладните, които внасяме за промени за съответното тримесечие. В рамките на своите правомощия второстепенните разпоредители с бюджет извършват промени, които се предлагат на Общинския съвет за утвърждаване. Тази е последната за 2018 година. Промените, които се предлагат по бюджета, са свързани с следните обстоятелства. Поступили от община Попово и фирми отчисления по член 60 от Закона за управление на отпадъците, завишаване плана на приходната, съответно и на разходната част с внесените средства от тях, постъпили дарения на регионална библиотека, постъпили дарения в ЦМДИ, също други дарения постъпили в по сметките на училища, също възстановяване на временни безлихвени заеми по проекти, реализирани от училищата. Това са характера на промените, които предлагаме. Моля да ги подкрепите.
Благодаря. Благодаря ви, господин Велчев. Колеги, преди днешното заседание на Общинския съвет заседаваха 4 постоянни комисии. Давам думата на господин Йордан Шиваров, председател на Икономическа комисия, който ще докладва становището на комисията Общинска собственост, икономическа политика, финанси, бюджет, данъци и такси. Заповядайте, господин Шиваров. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин кмет, заместник кметове и колеги, на 25 февруари в тази зала от 15 часа беше проведено заседание на Постоянната комисия Общинска собственост, икономическа политика, финанси, бюджет, данъци и такси. От 11 съветника, членове на комисията, присъстваха 8, имаше кворум с комисията. Бяха разгледани докладните от 1 до 7 съгласно обявения дневен ред, 9, 10, плюс допълнително внесената докладна от кмета на общината относно провеждане на извънредно общо събрание на сътрудниците на ВИК ООД град Търговище. Всички докладни бяха подкрепени с изключение на точка 4, която беше оттеглена от носителя. Благодаря ви, господин Шиваров. Давам думата на господин Светослав Иванов, заместник-председател на Постоянната комисия ТСУ и развитие на населените места, евроинтеграция, околна среда, транспорт и аграрна политика, който ще докладва становището на комисията. Заповядайте. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми дами и господа, на 25 от 14 часа в тази зала беше проведено заседание на комисията по ТСУ. От 7 съветника присъстваха 4, имахме кворум, разгледахме точка 8, 9, 10 и 12. Всички точки бяха подкрепени. Благодаря. Благодаря ви, господин Иванов. Давам думата на госпожа Дарина Костова, заместник-председател на Постоянната комисия по образование, която ще докладва становището на две комисии – здравеопазване, социална политика, неправителствени организации и развитие на гражданско общество, спорт, туризъм и образование, култура, културно-историческо наследство и вероисповедания, които заседаваха съвместно. Заповядайте, госпожо Костова. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми дами и господа, на 25 февруари от 13 часа в тази зала се проведе съвместно заседание на постоянните комисии по здравеопазване, социална политика, образование, култура, културно-историческо наследство. На заседанието присъстваха 8 общински съветници, имахме кворум и разгледахме точка 11, 13, 14, 15, 16 от дневния ред. И петте точки бяха единодушно подкрепени от общинските съветници. Благодаря ви, госпожо Костова. Колеги, имате думата за въпроси, мнения, предложения по първа точка от дневния ред. Има ли желаещи да вземат отношение? Ако няма, режим на гласуване. Гласували общо 30 общински съветници, гласували за 29, против няма, въздържали се 1. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към втора точка от дневния ред, а именно промени по бюджета на община Търговище за 2019 година. Отново докладва господин Велчев. Заповядайте, имате думата. Благодаря. Уважаеми общински съветници, с настоящата докладна ви предлагам да бъдат извършени следните промени по бюджета на община Търговище за 2019. Предвид постъпилите средства, представляващи допълнителен трансфер за покриване на част от транспортните разходи, извършени по сключени договори за доставка на хляб и основни хранителни продукти в планински и малки селища с население до 500 жители, към 29 януари 2019 година с ФО2 от 29.1.2019 по приходната част на бюджета на община Търговище с 5686 лева в частта му на местните приходи. Общински съвет следва да приеме уточнен план към 1 януари 2019 на подпараграф 31.18 получени трансфери и други за целеви разходи от централния бюджет. С разликата между уточнения план към 1 януари 2019 да се извърши завишение на приходната част на бюджета на общината към 1 януари 2019 с 5686
лева. Общинският съвет следва да извърши завишение към 1 януари 2019 на разходната част по бюджета за 2019 година с 5686 лева. Предвид гореизложеното, предлагам Общински съвет да вземе следното решение, така както изчетох. Само искам да направя една техническа поправка в решението. Под параграф 31.18 е вместо други дейности по икономиката, както е записано, се чете получени от общини трансфери за други целеви разходи от централния бюджет. Моля да подкрепите докладната. Благодаря ви, господин Велчев. Колеги, имате думата за въпроси, мнения по така представената докладна записка. Не виждам желаещи. Режим на гласуване с направената корекция от вносителя. Гласували общо 30 общински съветници, гласували за 30, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към следваща точка от дневния ред. Редовно заседание на Общо събрание на Асоциация по ВИК на обособената територия, обслужвана от ВИК ООД град Търговище, насрочено за 12.03.2019 година. Имате думата, господин Велчев, заповядайте. Благодаря. Уважаеми общински съветници, община Търговище има процентно съотношение от гласовете в общо събрание на Асоциацията по ВИК град Търговище в размер на 30,81%. С писмо от председателя на Асоциацията по ВИК е свикано извънредно заседание на общо събрание на Асоциацията, което ще се проведе на 12 март от 13 часа в пресцентъра на областна администрация Търговище. Заседанието ще протече при следния дневен ред. Приемане на годишен отчет за дейността на АВИК. Точка 2. Приемане отчет за изпълнението на бюджета на АВИК. Точка 3. Приемане на бюджет на асоциацията за 2019 година. И точка 4. Разни. Предвид горното, предлагам Общински съвет да вземе следното решение. Точка 1. Определя инженер Митко Панайотов, заместник кмет на община, за представител на община Търговище в общото събрание на асоциацията, като същия вземе участие в редовното заседание на асоциацията и гласува както следва. По точка 1 гласува за, по точка 2 гласува за, по точка 3 съгласно член 21 алинея 1 и алинея 2 от ПОДАВИК, бюджета на асоциацията се приема на редовно заседание на общо събрание не по-късно от 60 дни след приемане на постановлението за изпълнение на държавния бюджет. Вноските са посочени на общините, като община Търговище има вноска 13204.28 лева, като по тази точка гласува за, а по точка 4 разни не гласува. Точка 2 определя определения представител на община Търговище в 10-дневен срок от провеждането на общото събрание да представи доклад до Общинския съвет град Търговище. Благодаря. Благодаря ви, господин Велчев. Колеги, имате думата за въпроси, мнения, предложения. Има ли желаещи да вземат отношение? Ако няма, режим на гласуване. Гласували общо 30 общински съветници, гласували за 29, против няма, въздържал се един. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към четвърта точка от дневния ред, а именно провеждане на извънредно общо събрание на съдружниците на водоснабдяване и канализация ООД град Търговище. Вносител на докладната записка е доктор Дарин Димитров, кмет на община Търговище. Заповядайте, доктор Димитров. Благодаря, госпожо председател. Дами и господа общински съветници, предната докладна беше за
ВК асоциацията, а тази е относно провеждане на извънредно общо събрание на съдружниците на ВК ООД град Търговище, като община Търговище е съдружник с 32% собственост от капитала. С писмо до председателя на Общинския съвет е изпратена покана от Явор Миланов, управител на ВК ООД, за свикване на извънредно общо събрание във връзка с наредбата за изискване и критериите на ВК операторите и квалификацията на персонала им, така прията от Министерски съвет. Правила за провеждане на конкурси за управители и членове на съвети на директорите на търговски дружества, осъществяващи дейности по стопанисване, поддържане и експлоатация на ВК системи в качеството им на ВК оператори, утвърдени с заповед. Така, на 1 март 2019 година от 10 часа в административната сграда на дружеството с адрес Търговище 29 януари 3 с посочен дневен ред. Във връзка с горе изложеното предлагам Общинския съвет да приеме следните решения. На основание член 21 алинея 1 точка 9 от ЗМСМА, член 137 алинея 4 във връзка с член 138 член 27 от наредбата и реда за упражняване правата на собственост на община Търговище и търговските дружества с общинско участие в капитала за участие на общината в граждански дружества и съвместна дейност. Общинският съвет Търговище упълномощава инженер Митко Панайотов, заместникът кмет на община Търговище, да участва като представител на община Търговище в извънредно общо събрание на съдружниците на ВК ООД, насрочено за 1 март от 10 часа в административната сграда. И точка 1. Вземане на решение за провеждане на конкурс на процедура за избор на управител на ВК ООД Търговище, връзка с така наредбата. Възлагане, втора точка, на министъра на регионалното развитие и благоустройство да проведе конкурсна процедура за избор на управител на дружеството и гласува при приемането на решение за общото събрание, както следва. Общото събрание взе решение за провеждане на конкурсна процедура за избор на управител на ВК ООД Търговище във връзка с член 9 алинея 2 от наредбата за изискванията и критериите за ВК операторите и квалификацията на персонала им, приета с постановление 11 на Министерския съвет от 23 януари, гласува за. И точка 2. Общото събрание възлага на министъра на регионалното развитие и благоустройство да проведе конкурсна процедура за избор на управител на дружеството, гласува за. И на основание член 39 от наредбата за упражняване правата на собственост на община Търговище, упълномощеният представител в 10-дневен срок от провеждането на общото събрание да представи доклад в Общинския съвет. Благодаря. Моля да подкрепите докладната. Благодаря ви, доктор Димитров. Колеги, имате думата за въпроси, мнения, коментари по така представената докладна записка. Не виждам желаещи. Режим на гласуване. Гласували общо 30 общински съветници, гласували за 28, против няма, въздържали се 2. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Продажба по член 35 алинея 1 от Закона за общинската собственост на общински поземлени имоти, находящи се в землището на град Търговище, е следващата точка от дневния ред. Вносител на докладната записка е отново господин Велчев. Заповядайте, имате думата. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми общински съветници, поради проявен интерес от граждани към закупуване на общински поземлени имоти, ви представям настоящата докладна записка. Във връзка с това предлагам Общински съвет Търговище да приеме следното решение. Точка 1. Общински съвет Търговище дава съгласие да се включат в приложение номер 3 към годишната програма за управление и разпореждане с имотите общинска собственост през 2019-та поземлени имоти, предмет на настоящата докладна записка. Точка 2. Общински съвет Търговище дава съгласие да се извърши продажба чрез публичен търг с тайно наддаване на следните поземлени имоти по местонахождение, както следва. Два имота са в местност Драка. Единият с площ 943 квадратни метра и начална тържна цена 2122 лева. И втория с площ 940 лева с начална тържна цена 2115 лева.
Точка 3. Възлага на кмета на община Търговище да организира тръжна процедура съгласно наредбата и подпише договорите за продажба на имотите. Благодаря. Благодаря ви, господин Велчев. Колеги, имате думата за въпроси, мнения, коментари по така представената докладна записка. Има ли желаещи да вземат отношение? Ако няма, режим на гласуване. Гласували общо 30 общински съветници, гласували за 30, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към 6-та точка от дневния ред, а именно отдаване под наем на част от имот, публична общинска собственост, на основание член 14, алинея 7 от Закона за общинската собственост. Имате думата, господин Велчев, заповядайте. Уважаеми общински съветници, във връзка с изтекал договор за наем на помещение, находящо се в здравната служба на село Бистра, сключен с Хелиос групова практика за извършване на медицинска дейност и необходимостта от провеждане на нова тръжна процедура за отдаване под наем, предлагам Общински съвет Търговище да приеме следното решение. Точка 1. Общински съвет Търговище дава съгласие да се включи в приложение номер 1 към годишната програма за управление и разпореждане с имотите общинска собственост през 2019 година, имота предмет на настоящата докладна записка. Точка 2. Общински съвет Търговище дава съгласие да бъде отдаден под наем чрез публичен търг с тайно наддаване част от недвижим имот публична общинска собственост, представляващ помещение, находящо се в сградата на здравната служба село Бистра за извършване на медицински дейности с площ 18,54 квадратни метра за срок от 5 години и начална тръжна цена 135 лева годишно без ДДС, определена съгласно наредбата. Точка 3. Възлага на кмета на община Търговище да организира процедурата за отдаване под наем при условията, определени в точка 2. Благодаря. Благодаря ви, господин Велчев. Колеги, имате думата за въпроси, мнения, предложения. Не виждам желаещи. Режим на гласуване. Гласували общо 31 общински съветници, гласували за 31, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към следваща точка от дневния ред, а именно отдаване под наем на част от имот, частна общинска собственост, на основание член 14, алинея 1 от Закона за общинската собственост. Отново докладва господин Велчев. Заповядайте. Уважаеми дами и господа, във връзка с подадено заявление от РОСИЗ относно изтичащ договор за договор на срок на договор за наем на терен за инсталиране на кафе-автомат, находящ се в сградата на фолклорен ансамбъл Мизия на улица Стефан Куцаров с площ 1 квадратен метър, предлагам Общински съвет Търговище да приеме следното решение. Точка 1. Общински съвет Търговище дава съгласие да се включи в приложение 1 към годишната програма за управление и разпореждане с имотите общинска собственост през 2019-та, част от имот, представляващ терен за инсталиране на кафе-автомат с площ 1 квадратен метър, находящ се в сградата на ПФА Мизия на улица Стефан Куцарова в град Търговище, подробно описан в точка 2. На точка 2 Общински съвет Търговище дава съгласие да бъде отдаден под наем чрез публичен търг с тайно наддаване част от имот, частна общинска собственост, представляващ терен за инсталиране на кафе-автомат с площ 1 квадратен метър, находящ се в сградата на фолклорен ансамбъл Мизия на улица Стефан Куцаров, град Търговище, за срок от 5 години и начална тръжна цена 70 лева годишно без ДДС, определена съгласно наредбата. Точка 3. Възлага на кмета на община Търговище да организира тръжна процедура съгласно наредбата при условията, определени в точка 2. Благодаря. Благодаря и аз, господин Велчев. Колеги, имате думата за въпроси, мнения, коментари по така представената докладна записка. Има ли желаещи да вземат отношение? Не виждам. Режим на гласуване.
гласували общо 30 общински съветници, гласували за 30, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Издаване на разрешение за изработване на подробен устройствен план за поземлен имот с идентификатор номер 80741.39.75 в землището на село Черковно, община Търговище, е следващата точка от дневния ред. Носител на докладната записка е инженер Митко Панайотов, заместник кмет на община Търговище. Заповядайте, инженер Панайотов. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми общински съветници, от името на кмета на Черковна, Айре Челушева, е постъпила докладна записка за относно необходимост за разширяване на съществуващото гробище поради изчерпване на капацитета му. Съгласно общия устройствен план, за гробищен парк е предвиден допълнителен терен в общински поземлен имот с площ 2,8 декара, разположен южно от съществуващия гробищен парк и непосредствено до общинския път Върдун-Черковна. На съответните основания се явява от Закона за устройство на територията има необходимост от изработване на проект за подобен устройствен план, план за застрояване на този имот и парцеларен план за елементите на техническата инфраструктура, които ще бъдат възложени и изработени за сметка на община Търговище. Също така е изготвено и техническо задание, което е приложено към докладната. Изброени са и параметрите за изготвяне на съответните проекти. Тези параметри ги има и в заданието. С оглед на гореизложеното и във връзка с заповед на кмета на община Търговище, член 20 алинея 2 от правилника за организация и дейността на общински съвет, предлагам общински съвет да вземе следното решение. На съответните основания общински съвет Търговище разрешава изработването на подробен устройствен план, план за застрояване на поземлен имот номер 80741.39.75, землището на село Черковна, община Търговище, и парцеларен план за елементите на техническата инфраструктура, като проектите се изработят съгласно действащите нормативни документи, а именно наредбата за обема и съдържание на устройствените планове и съответните членове на ЗУТ, като проектът бъде придружен с справка за картотекираната растителност и геодезическо заснемане. И точка втора, Общински съвет Търговище одобрява заданието за изработването на тези проекти. На това основание приложена е и скица на имота и предлагам записката да бъде подкрепена. Благодаря. Благодаря ви, инженер Панайотов. Имате думата, колеги, за въпроси, мнения, коментари. Не виждам желаещи. Режим на гласуване. Гласували общо 30 общински съветници, гласували за 30, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към девета точка от дневния ред, а именно изменение на ценоразпис за продажба на дървесина от горски територии, собственост на община Търговище през 2019 година. Вносител на докладната записка е госпожа Еминея Кубова, заместник кмет на община Търговище. Заповядайте, имате думата. Благодаря, уважаеми общински съветници. Община Търговище предостави за управление на териториално поделение Държавно горско стопанство Търговище горските територии общинска собственост, попадащи в териториалния обхват с договор, сключен на основание решение номер 12 от 2015 година на Общински съвет Търговище. През месец ноември 2018 година Общински съвет Търговище утвърди ценоразпис за продажба на дървесина от горски територии за 2019 година. С писмо от 24 януари 2019 година директорът на Държавно горско стопанство Търговище представи за утвърждаване актуализиран ценоразпис за продажба на дървесина от горски територии държавна собственост в сила от 1.1. година, одобрен от Североизточно държавно предприятие. Населението на община Търговище се снабдява с дървесина, както от общинските, така и от държавните горски територии, поради което ви предлагам актуализиране ценоразпис за утвърждаване. Към докладната са приложен писмото от директора на Държавно горско стопанство Търговище и ценоразписа за продажба на дървесина от горски територии. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Якубова. Колеги, имате думата за въпроси, мнения, коментари. Има ли желаещи? Не виждам. Режим на гласуване.
гласували общо 29 общински съветници, гласували за 29, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към следващата точка от дневния ред, а именно предоставяне на земеделски земи на Общинска служба по земеделие за обезщетяване на собственик, чиято собственост не може да бъде възстановена. Отново докладва госпожа Якубова. Заповядайте, имате думата. Благодаря ви, уважаеми общински съветници. Постъпи искане от началника на Общинска служба по земеделие в Търговище за предоставяне на имот в землището на село Давидово или съседно на него за обезщетяване на признато, но не възстановено право на собствениците на собственост на наследниците на Веню Тасев Ранев, бив жител на село Давидово. Съгласно Закона за собствеността и ползването на земеделските земи, Общинският съвет предостави земи от Общинския поземлен фонд за обезщетяване на собствениците, чиято собственост не може да бъде възстановена. В землището на село Давидово и в съседни на него няма земеделски земи, собственост на община Търговище, близки по площната, за която е нужно да се възстанови. Предвид изложеното Общински съвет Търговище, предлагам да вземе следното решение. Предоставя на Общинска служба по земеделие Търговище следния имот в землището на село Здравец с номер 306-44.163.10, овощна градина с площ 0,955 декара, 6-та категория, за обезщетяване на признато, но не възстановено право на собственост на наследниците на Веню Тасев Ранев. Приложени са искането от началника на Общинска служба по земеделие, решението на Общинска служба по земеделие и извадка от кадастралната карта на село Здравец. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Якубова. Имате думата, колеги, за въпроси, мнения, предложения по така представената докладна записка. Не виждам желаещи. Режим на гласуване. Гласували общо 29 общински съветници, гласували за 29, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Отчет за изпълнение на програма за развитие на туризма на територията на община Търговище през 2018 година и програма за развитие на туризма на територията на община Търговище през 2019 година е следващата точка от дневния ред. Отново докладва госпожа Якубова. Заповядайте. Благодаря ви, уважаеми общински съветници. Във връзка с развитието на община Търговище като привлекателна дестинация за различни видове туризъм и дейностите, които са направени до момента, е необходимо приемането на отчет за изпълнение на програма за развитие на туризма на територията на община Търговище през 2018 и програма за развитието на туризма през 2019 година. Програмата са посочени приоритетите, дейностите, сроковете, отговорните институции, възможните източници на финансиране, както и финансовата стойност за всяка една дейност. Развитието на туризма е част от Общинския план за развитие на община Търговище 2014-2020 година. На свое заседание Консултативния съвет по въпросите на туризма разгледа и одобри отчета за 2018 година и програмата за развитие на туризма през 2019 година. Към докладната са приложени отчета и програмата. Благодаря ви. Благодаря и аз, госпожо Якубова. Имате думата, колеги. Има ли желаещи да вземат отношение? Ако няма, режим на гласуване. Гласували общо 30 общински съветници, гласували за 30, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към 12-та точка от дневния ред, а именно доклад за управление на горските територии за 2018 година. Имате думата, госпожо Якубова, заповядайте. Благодаря, уважаеми общински съветници. Съгласно член 1, алинея 5 от договор номер 17 от 2016 за управление на горските територии собственост на община Търговище, възложителят се задължава да приеме доклад за управление за предходната година. Директорът на териториално поделение Държавно горско стопанство представи доклад за управление на горските територии за 2018 година. Във връзка с изложеното предлагам Общински съвет Търговище да приеме доклад за управление на горските територии собственост на община Търговище. Инженер Стела Атанасова, директор на Държавно горско стопанство Търговище, е в залата за евентуални въпроси. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Якубова. Колеги, имате думата за въпроси, мнения. Доктор Мирев, заповядайте. Господин Иванов, и на вас ще ви дам думата.
господа. Аз и на комисията взех отношение и получих някои отговори, които още повече ме стимулира да направя това изказване пред вас. Първо, какъв доклад да приемем? Ви чели ли сте го? Ме то няма никакво изпълнение. Никакво. В нашите общински гори дори няма установено нито едно нарушение, няма нито един акт за наказание. Отделно това по там горско-стопански план, или как му казват, за 10 години, това не е обвинение, разбира се, към общината, значи не е предвидено, не са предвидени никакви залесителни дейности. Единственото, което в този отчетен доклад аз виждам, че са маркирани за бъдещата сеч около 6000 кубически метра дървесина. И това май е всяка една година. Сега ще помоля така, защото и до година пак ще трябва да гласуваме нещо такова. Госпожа Якубова да направи и да ни предостави една справка. Значи какво ние ги водим като гори, но какво е останало от тези гори? Защото когато сключваме, когато приемем ни планове, така и ги приемем без забележки и отчетите също, значи това ще върви, докато изсечем може би всичко. В това няма никой интерес. И аз мисля, че ние трябва да се произнесем по този въпрос. Всички знаете, че има проблеми в горските пътища и така нататък. Не го виждам контрола на държавно лесничество. Или може би не го виждам в достатъчен смисъл. Но най-вече това ме впечатли. Няма. Създали били доброволни отряди. Те са нашите отряди, ако зато и става това, нали, те са противопожарните. Някакси абсолютно несериозно, между другото, ние си плащаме чрез дървесината, нали така, госпожа Якубова, една сериозна сума, за да ни осъществяват всички тези дейности в общинските гори. Еми, хайде да сме по-сериозни и да поискаме от тях да се вършат работата. Благодаря ви. Благодаря ви, доктор Мирев. Госпожо Якубова, справката във вида, в който се изисква, ще бъде предоставена на доктор Мирев и на всеки един от желаещите общински съветници. За останалото, мисля, че инженерът Анасова ще вземе думата, ако предоставите, госпожо председател. Разбира се, заповядайте, инженерът Анасова. Имате думата. Благодаря за предоставената възможност да защитя Държавно горско стопанство Търговище. По повод планираните мероприятия, навярно, доктор Мирев, би следвало така да навлезете малко в спецификата, че има планиране на база нормативна уредба. Ние в частта си, в качеството си на лесовъди, изпълняващи определени дейности, не можем да извършваме това планиране на 100%. Над нас стоят законите, както във всяко едно направление. Тази нормативна уредба, в нея се уреждат мероприятията, които трябва да бъдат извършвани относно залесяване и ползване на дървесина. Що се касае в частта изсичане на горите, масово се коментира, че в България има 100% изсичане. Това е според мен в миналото, когато се извършваше извоза на дървесина с държавните железници, а в момента се извършва с друг вид техника по пътищата на страната. Затова населението забелязва това количество дървесина и има така негативно отношение. Ползванията в годините назад, ако желаете, можем да ви предоставим една такава справка персонално, в десетилетия назад, какъвто е един такъв период на един горско-стопански план,
можете тогава да видите, че действително със всяко следващо десетилетие ползването се намалява. Що се касае за залесителни процедури и охрана на горите, повярвайте ми, че ние влагаме доста усилия, не само към общинските, а включително и към държавните. То е едно общо мероприятие за нас. Ние не делим отделите на общински или държавни, дали в едната част ще охраняваме повече или по-малко. Включително сме вложили средства от към охраната в камери с цел предотвратяване на нарушения. В тази година нарушенията са по-малко. Това, че не е констатирано конкретно в общински отдел, не означава, че няма такива. Ако, разбира се, желаете, също можем да ви предоставим тази информация. Тя е обществено достъпна. Ако имате други въпроси, съм готова да отговоря. Благодаря ви. Благодаря ви, инженера Танасова. Господин Дамян Иванов беше направил знак да вземе отношение. Заповядайте. Благодаря ви, уважаема госпожо председател. Колеги, просто съм учуден от себе си такова единомислие с доктор Мирев. Значи, това, което каза доктор Мирев, бях готов да го кажа и аз. Няма да стана от БСП, спокойно, но същата забележка за залесяването я имах и аз. Значи, не може за 10 години напред да не се предвиждат никакви залесителни дейности. Питам ви, госпожо Димова, тия след вас какво ще секат? Съзнайте им условия да секат и те. Инженер Атанасова. Атанасова, извинявам се. Създайте условия на другите да секат и те. Ами ви усякахте всичко. Абсолютно всичко. И дето се оправдавате, че на времето с влакови композиции, сега с тировете. Ами да, и мога да ви кажа къде отиват тия тирове. Една част отиват в Румъния, друга част отиват в Турция. Така, излезте с закон пред депутатите, с предложение, с проекто закон към депутатите в Народното събрание и им кажете, че в една Турция, за да усечеш един декар гора, трябва да залесиш 5 и ги показваш, че са хванали и ти разрешават да усечеш един декар гора. Излезе с проекто закон. Нека да се въведе такъв закон. Добре, не искате да залесявате, защото било по план и ви го спускали отгоре. А вие виждали ли сте гора, усечена примерно преди 5 години, какво представлява сега същото место там, където е имало хубава, прочистена гора, усякана. Сега в момента какво представлява там? Не можеш да се провреш. Какво мислите да правите с тези гори, които са станали гъсти и непреходими? Как мислите да ги прочистите тези гори? Защото моите скромни познания по поддържане на горите, знам, че те трябва да се прочистват. Какво мислите с тези площи, които са усякани преди 5 години и сега в момента са абсолютно непроходими? Как мислите да ги възстановите? Ако не искате да залесявате, поне прочистете тези усякани преди десетилетия гори, за да имаме що годе нещо като гори в България. Защото няма, ако искате, много сте кръсторечива и убедителна иначе, но просто някои хора като мен просто не можете да ги заблудите. Аз пътувам из цяла Североизточна България и виждам какво е положението с горите. Така че всичко, което казахте, беше много красиво, с доста голяма доза актьорско майсторство, но аз тази докладна няма да я подкрепя. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Иванов. Други желаещи да вземат отношение? Инженера Танасова, ако искате да отговорите, заповядайте, имате думата. Нека да се уважаваме, колеги.
Нека да чуем инженера Танасов. Благодаря отново за предоставената възможност. Не желая да участвам в булевардни реплики и отговори. Само ще споделя следният факт. Относно залесяването, бях достатъчно красноречива да кажа, че има нормативна уредба, която урежда. А относно изсичането на горите и тези непроходимите, които вие визирате, навярно сте, имате огромното желание да навлезете в спецификата относно стопанисването към днешна дата на горите в България. Има така наречените гори във фаза на старост и гори с консервационна стойност, в които насъждения има забрана за какъвто и да е било вид сеч на дървесина. А относно изсичането на голо, така както на жаргон се нарича, изцяло на целите площи, това мероприятие единствено и само към днешна дата, съгласно нормативната уредба, тя се нарича наредба номер 8 за сечите в България, е позволено само за акациите. В останалите насъждения 100% няма разрешено такова изсичане. Там, където се получават сечищата, вие казвате непроходими, има период, който е записан, отново пак ще цитирам и ще се повторя в нормативната уредба, кога може да се влезе да се извършат първите видове отклещания. Също така не трябва да пренебрегваме, че единствено и само в горите има ползване от човека. Ние имаме и животни. Значи тези животни ние трябва да им осигурим и укрития. Има и боболечки, има и пчели, може би сред вас има хора, които са пчелари или познават такива. Откъде и как? Тоест, това е едно голямо, така наречено горско общество, в което ние хората действително имаме намеса. Ако желаете да си водим разговор допълнителен, знаете къде се намира горско стопанство, Търговище, с удоволствие можете да заповядате, ще ви предоставим допълнителна информация. Благодаря ви. Благодаря ви, инженера Танасова. Колеги, други желаещи да вземат отношение? Доктор Мирев, заповядайте. Не мога да се въздържа след едно такова обяснение, няма как. Въпреки, че аз няма да спекулирам с красноречие, искам само да уточня. Вие навлязахте в общите дейности на Държавно горско стопанство. Ние тук обсъждаме само дейности в общинските гори. И това е доклада, който се внася да обсъждаме. Нищо повече. Така че това, което казахте, дали е верно или не е верно, аз не му обръщам въобще внимание. Публиката да прецени. Но не е тема на нашия разговор. Затова аз обърнах внимание на няколко неща. И няма нужда нищо лично, както се казва, на мене лично да отговорите или ни да се срещнем в горското. Ние се срещаме. Нали, аз редовно ходя в държавно лесничество по други въпроси, разбира се. Както и да е. Не е въпроса в това. Значи, ние искаме да видим реално какво става с нашия горски фонд и когато приемаме такива отчети или доклади за следващата година, да кажем ясно, ние може да решим въобще да не сечем. Нали така? Тъй, може да решим и друго по отношение на обслужването. Но ние нямаме претенции към момента. Единствено това ни притеснява, че няма залесяване. И второ, поставих един въпрос, ви не ме чухте, може би, по отношение на горските пътища. Благодаря ви. Благодаря ви, доктор Мирев. Други желаещи да вземат отношение? Не виждам. Режим на гласуване. Гласували общо 30 общински съветници, гласували за 19, против 2, въздържали се 9. Решението се приема. Благодаря ви, колеги.
Преминаваме към следваща точка от дневния ред. Приемане годишна програма за развитие на читалищната дейност в община Търговище за 2019 година. Вносител на докладната записка е госпожа Рая Матева, заместник кмет на община Търговище. Заповядайте, госпожо Матева. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми дами и господа общински съветници, с изменение от 2009 година в Закона за народните читалища е вменено задължение на председателите на народните читалища да представят ежегодно в срок до 10 ноември на кмета на общината предложения за своята дейност през следващата календарна година. На база на тези предложения в кмета внася в общински съвет проектна програма, поради което предлагам на вашето внимание да приемете следното решение. На посочените правни основания Общински съвет Търговище приема годишна програма за развитие на читалищната дейност за 2019 година. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Матева. Колеги, имате думата за въпроси, мнения, коментари. Заповядайте, господин Иванов. Благодаря ви, уважаема госпожо председател. Колеги, всяка година наистина ни се предоставят едни отчети и едни план-програми за дейността на читалищата през следващата година. Да, обаче 4 години се представя едно и също. Как пък едно читалище не се сети да включи нещо друго, някоя нова песен в репертуара си, така ако мога да се изразя? Има ли представители на някои от читалищата? Мисля, че няма в салата. Значи картинката е най-съща. Правиме тракийски събори, правиме празник на мекицата, празник на чесъна, празник на ракията и така нататък. Ами аз имете пък най-накрая включете нови песни в този репертуар. Измислете нещо друго. Бих ви препоръчал нещо, не знам как ще се възприеме, нали, от тази трибуна. Напоследък е много модерно да се говори по телевизията за интеграцията на ромското население и на етносите. Много е модерно да се говори. Лично мое мнение, не ангажирам никого с това мое мнение, че пътя на интеграцията на ромското население и на етносите минава през читалищата. Как пък в едно читалище някой не го написа това нещо? Ние ще работим с ромите. Ще предоставяме читалището на ромите. Те да развият техния ромски фолклор. Те може да работят, но не е написано. Къде пише тук, примерно, че в Ерико Еси село ще има ромски празник. Така че включете го в репертуара си това нещо. Това е пътя за интеграция на ромите в нашето общество. И колеги от ДПС, това е ваш електорат. Много слабо работи с този електорат. Изключително слабо. И няма да се сърдите на следващите местни избори, ако ви го вземем. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Иванов. Моля малко да сме по-сериозни, колеги. Госпожо Мачева, заповядайте. Господин Иванов, благодаря ви за изказването и за мнението. Аз искам само да уточня. Както виждате, това са 38 броя читалища в населените ни места. На събирането, на което се отчиташе тяхната дейност, аз им обърнах внимание, че на територията на общината имаме 10 детски градини, 8 училища в селата и 38 читалища. Това само може да доказва наистина активна дейност и поддържане на духа в тези населени места. На следващо място, по закон е казано, че до 10 ноември те представят своите предложения. Ние оформяме един документ, който е отворен документ и подлежи на изменение, на допълнение. Всеки месец ние подготвяме културен календар за дейностите в сферата на културата и отделен календар за дейността на читалищата.
И февруари 28 сме днес. Днес е готов и ще бъде качен културния календар за месец март и отделно за месец за читалищата. Всеки, който се интересува, може да го види. На всяка една от нашите оперативки докладвам дейностите на читалищата и мога да ви кажа, че само за 14 февруари нямаше читалище, което да няма своя дейност. Ние от администрацията наистина не можем дори да ги обхванем и да ги посетим и да видим тяхната дейност. Конкретно за дейността, за което казахте за ромите, с госпожа Невяна Маджарова е така представител. Тук съобщиха, че има дейност. Наистина е така. Ще обърнем специално внимание за това ваше предложение. И така, наистина ви благодаря за това. Защо му липсва, значи сте прав. Мерси. Благодаря ви, госпожо Мачева. Други желаещи да вземат отношение? Не виждам. Режим на гласуване. Гласували общо 29 общински съветници, гласували за 26, против няма, въздържали се 3, решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към следваща точка от дневния ред, а именно приемане на програма за развитие и насърчаване на физическото възпитание, спорта и спортно-туристическа дейност на територията на община Търговище за 2019-2020 година. Отново докладва госпожа Матева, заповядайте. Благодаря, госпожо председател. Дами и господа общински съветници, с ваше решение от 30 март 2018 година приехте програма за развитие и насърчаване на физическото възпитание, спорта и социалния туризъм на територията на община Търговище за 2018 година, съгласно Закона за физическото възпитание и спорта, който вече е отменен. Във връзка с тази програма предлагаме отчет за изпълнението за 2018 година. А на основание на новия закон за физическото възпитание и спорт, който влезе в сила на 18 януари 2019 година, предлагаме да се приеме нова програма за развитие и насърчаване на физическото възпитание, спорта и спортно-туристическата дейност. С програмата се определят целите и задачите за развитие на спорта за 2019-2020 година в съответствие с Националната стратегия за развитие на физическото възпитание и спорта, предвид на което предлагам да приемете следното решение. Общински съвет Търговище приема програма за развитие и насърчаване на физическото възпитание, спорта и спортно-туристическата дейност на територията на община Търговище за 2019 и 2020 година. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Мачева. Колеги, имате думата за въпроси, мнения, коментари по така представената докладна записка. Режим на гласуване. Гласували общо 29 общински съветници, гласували за 29, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към 15-та точка от дневния ред, а именно отчет за дейността на местната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетните и непълнолетните към община Търговище за 2018 година. Заповядайте, госпожо Матева. Извинявайте. В изпълнение на Закона за противообществените прояви на малолетни и непълнолетни, всяка година представяме изготвен отчет, първо пред местната комисия за противообществени прояви, след това я предлагаме на вашето внимание, след което изпращаме на Централната комисия за противообществените прояви на малолетни и непълнолетни. В отчета, ако сте се запознали, ще видите, че са образувани 54 възпитателни дела. Посочени са тенденциите, които са към увеличаване на тези прояви. Конкретно са представени различни деления на момчета, момичета, малолетни, непълнолетни, дейността на обществените възпитатели, видовете противообществени прояви и престъпления, наложените възпитателни мерки, сигналите, които са постъпили в местната комисия, от което се вижда изцяло един добър синхрон и добро взаимодействие между институциите, работещи с малолетните, непълнолетни лица, които са извършили противообществени прояви, поради което ви предлагам да приемете отчета на местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Матева. Колеги, въпроси, мнения, коментари по докладната записка?
Не виждам. Режим на гласуване. Гласували общо 29 общински съветници, гласували за 29, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви. Преминаваме към следваща точка от дневния ред. Утвърждаване на програма за мерките за стимулиране на деца и младеж с изявени дарби от община Търговище за 2019 година. Уважаеми колеги, в изпълнение на член 7 алинея 1 от наредба за условията и реда за стимулиране на деца и младеж с изявени дарби от община Търговище, Комисията по стипендиите разработи и прие на свое заседание програмата за стимулиране на деца и младеж с изявени дарби от община Търговище за 2019 година, която също трябва да бъде утвърдена и от Общинския съвет. Предвид гореизложеното, предлагам Общински съвет Търговище да вземе следното решение. На посочените основания Общински съвет Търговище утвърждава програма за мерките за стимулиране на деца и младеж с изявени дарби от община Търговище за 2019 година. Ако имате въпроси, съм на среща. Всяка година, съгласно наредбата, ние си приемаме такава програма. Първо разработваме и приемаме в комисията, а след това ви я предлагаме, колеги, за утвърждаване от Общинския съвет. Така са заложени и в наредбата изискванията. Господин Иванов ми направи знак, че иска да вземе отношение. Заповядайте. Колеги, ще бъда максимално кратък. Това, което искам да кажа, е с препоръчително пожелателен характер. Тия деца, добре, награждаваме ги. Лично аз тази година участвах в награждаването на тия даровити деца. Търговище има много даровити деца. Но един ден те ще напуснат нашия град, защото той ще се окаже тесен, за да развият таланта си. И затова препоръчвам на общинска администрация, по-точно на госпожа Матева, ако трябва ще помагам да се разработи тази моя идея, да се направи една програма за проследяване на тези деца, които са извън Търговище, които са в Търговище, ги знаем къде са, лесно можем да ги намерим. Но тия, които са напуснали града, да се следи тяхното развитие и когато на територията на нашата община се организират някакви така по-големи събития, като примерно откриване на панаира, както е събора на Осенова поляна, да бъдат канени и да участват в тези събития. По този начин и те ще се чувстват значими, че просто не са били забравени в родния си град. Така че, госпожо Матева, ако имате желание, може да помислим заедно по въпроса. Благодаря. Благодаря ви, господин Иванов. Това допълнително предполагам, ще го изкоментирате лично с госпожа Матева. Мисля, че Общинска администрация не ги забравят даровитите деца. Разбира се, други, заповядайте, госпожо Матева. С удоволствие ще разговаряме. Винаги това е наредба на Общинския съвет. Вие сте водещите. Ваша е идеята и правомощията за развитие. Ще помагаме, ще съдействаме. Благодаря ви. Други желаещи да вземат отношение? Не виждам. Режим на гласуване. Гласували общо 28 общински съветници, гласували за 28, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. И преминаваме към последна точка от дневния ред, а именно учредяване на безвъзмездно право на ползване върху имот, частна общинска собственост. Носител на докладната записка е доктор Димитров. Заповядайте, имате думата. Благодаря ви, госпожо председател. Поступило е заявление от господин Неждет Джевдет Шабан, управител на Общинска пазари ООД, относно изтичащ срок на договор за предоставянето им безвъзмездно право на ползване на общински поземлен имот с идентификатор, сключен така 73626.506.23, сключен с решение номер 18 и протокол от 2009 година от Общинския съвет Търговище, анекс към договора, сключен през на основание решение номер 14 по протокол 12 от 31.08.2016 година на Общинския съвет Търговище с предназначение открит пазар за промишлени стоки и употребявани автомобили. С оглед необходимостта от сключване на нов договор, предлагам Общинския съвет да приеме следното решение.
На основание член 21 алинея 1 точка 8 от ЗМСМА, член 39 алинея 4 алинея 6 от ЗОС и член 48 алинея 4 алинея 6 Общинския съвет Търговище разрешава да се учреди безвъзмездно право на ползване от 5 години, считано от 1 март 2019 година върху общински поземлен имот с идентификатор 73626.506.23 с площ 11610 квадратни метра в полза на Общински пазари ООД за използване с предназначение открит пазар за промишлени стоки и употребявани автомобили. И втора точка, упълномощава кмета на община Търговище да издаде заповед и подпише договор за учредено право на ползване, като същия се предвиди задължителна клауза за извършване от управителя на Общински пазари на необходимите благоустройствени мероприятия, обезпечаващи функционирането по точка 1. Благодаря ви. Благодаря ви, доктор Димитров. Колеги, има ли желаещи да вземат отношение? Не виждам. Режим на гласуване. Гласували общо 27 общински съветници, гласували за 27, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Поради изчерпване на дневния ред, закривам редовното заседание на Общинския съвет. Хубав и усмихнат ден на всички.